Ние каяците и жбаците, българите, сърбите са малко така много хат, нали така? Сега, и аз благодаря на Нели Павлов, все пак, нали, аз получавам хонорар за това събитие, все пак съм отганал, това е много важно. Продължаваме нататък с изумрудния директор на ТНТ, Юрий Свобода! Ако се покачва, защото искам да чуя вашите бурни овации за диамантен директор Игор Шабелин! This guy is very famous. He's more famous than, Justin Bieber or something like that. He's famous in the company. Ако изпейте за Игор. Ако изпейте за Игор, невероятен. Сега, скъпи приятели, искам да ви представя най-ярките и успешни партньори на ТНТ. С голяма радост ви съобщаваме страхотната новина. В залата ни днес присъстват първите лица на корпорацията. Вашите бурни аплодисменти за правообладателите